Представете си го! Вие сте на пътешествие през една от най-красивите и разнообразни страни в Европа. Носите се над величествените върхове на Рила, където природата разкрива своето величие и спокойствие. А утринното слънце хвърля златист оттенък върху суровия пейзаж, създавайки картина, която спира дъха. Това е България. Земя, където природната красота и богатата култура се преплитат, създавайки гоблен от незабравими преживявания. От планините до морето, всяко кътче е уникално и вълнуващо. Сега нека се потопи малко по-дълбоко в сърцето на тази удивителна страна. Представете си как се разхождате по древните улици на Пловдив, един от най-старите градове в света, където всяка стъпка ви връща назад във времето. Кълдаръмени пътеки под краката ви, вековни къщи с ярки фасади и ароматът на прясно изпечена баница, носещ се във въздуха. Тук историята оживява пред очите ви. Все едно се връщате назад във времето, но същевременно се чувствате като у дома си. А храната? България е кулинарен рай, където всяко ястие е празник за сетивата. От обилната шопска салата, изблик на свежест с всяка хапка, до разнообразието от традиционни ястия, които ще ви накарат да се влюбите в българската кухня. До апетитния вкус на кавармата, традиционна яхния с месо, която стопля душата ви и ви кара да се чувствате като у дома си. Да наблюдаваш как се приготвят тези ястия е като да гледаш изкуство в движение. Всяка съставка е внимателно подбрана, всяка стъпка е танц на вкусове. Кулинарното изкуство на България е нещо, което трябва да се изживее. Сега нека поговорим за културата. България е страна, богата на традиции и фолклор, които са се запазили през вековете. България е страна, богата на традиции и фолклор. От традиционните носии до народните обичаи, всяка част от културата е пропита с история и значение. Омайващо красивите мелодии на гайдата, които разказват истории за миналото и създават връзка с корените на народа. Сложните шарки на традиционните бродерии, които са истински произведения на изкуството, предавани от поколение на поколение. И жизнерадостните фестивали, които изпълват улиците с радост и цвят. Тези празници са сърцето на българската култура, където хората се събират, за да празнуват живота и традициите си. Това е празник на живота, доказателство за българския дух, процъфтявал векове наред. Всяко събитие е възможност да се потопите в богатството на българската култура. Докато пътуваме през сърцето на България, ще видите емблематичните забележителности. Катедралата Свети Александър Невски в София, издигаща се висока и горда, символ на вярата и историята на страната. Древните чудеса на тракийските гробници, които разкриват тайните на миналото и ни напомнят за богатото наследство на тази земя. И спокойната красота на Черноморието, където златни пясъци се срещат с лазурни води. Тук можете да се отпуснете и да се насладите на природата в най-чистата й форма. Всеки момент в България е история, която чака да бъде разказана, приключение, което чака да се разгърне. От древните руини до модерните градове, всяко място има своя уникален чар. И най-хубавото, всичко е тук и ви чака да го откриете. Така че, какво чакате? България е готова да ви посрещне с отворени обятия и да ви покаже своите съкровища. Опаковайте багажа, вземете любопитството си и се пригответе да се впуснете в пътешествие през красотата и културата на България. Това е приключение, което ще ви остави с незабравими спомени. Абонирайте се сега и нека заедно открием магията на тази удивителна страна. България ви очаква!